Забравете за сухото агнешко на Гергьовден. Днес ви разкриваме тайната на най-крехкото печено, което някога сте опитвали. В основата на всичко е нашата специална марината с медена горчица. Тя не само умекотява месото, но създава онази неустоима златиста коричка, която всички обичат. В описанието може да видите пълния списък с продукти и точните пропорции. След като обтрием месото хубаво с приготвената марината, добавяме девесила и мащерка за истински празничен аромат и поливаме щедро с смес от масло и олио. Завиваме плътно с фолио и печем около половин час на 190 градуса, за да запечатаме соковете, след което намаляваме на 160 градуса и печем бавно около 3 часа. Бавното печене прави така, че месото буквално да се отделя от коста. Ние комбинирахме нашето агнешко с невероятно вкусна картофена салата с репички. Рецептата за нея може да откриете в профила ни. Разбира се, не може да минем и без класическа зелена салата, овкусена с нашия ябълков оцет. Това е вкусът на истинския празник. Последвайте ни за още кулинарни вдъхновения. До скоро!